Ей, като на детката кора. Толкова голем ли ма? Нема, толкова мръсен. Каква е тайната на щастливия брак? Първия ден жена ми е права. Втория ден пак тя, третия ден аз съм виновен. О, гъщите ми влязоха в гъза, ама си заслужава. Летя, бе! Това е най-доброто лято в живота ми. Не мога да повярвам, че плуваме с Фани Микура. Харесваш ли метрото? Да. Като ме натиснат 5 непознати, се чувствам като кашкавал в гореща баничарница. На колко месеца си? Не съм бремена. Тогава... От кога не си срала? Господине, имате ли още мечти за сбъдване? Да, миличка, да изпия 3 виагри, докато те побърквам от секс и да умра от инфаркт. Кажете ми какво прави по цял ден един столетник като вас? Ходя до центъра да гледам задници. Далмаце, имаш допе като топла диня след буря. Бегай от тука, бе! Приличаш на пръднал корен! Като се облегна на тая кола, всичките ми болки изчезват. Или просто съм се напикала. Баси мамата! Да бех си снимала гъза в OnlyFans за лесни пари. Лесни пари нема, са ще се мре. Амире! Всички затворници избягаха! Нали ви казах да пазите всички изходи? Избягаха от входа! Как мина рожденият ти ден? С 3 експлозии и една свещичка. Романтика. Има жени, ако не клюкърстват или не направят интрига, няма да има смисъл техния живот. Добър ден. Наркоман и гамен. Знаете ли каква е разликата между кикерицата на бабичката и ей тая бира? Кикерицата на бабичката има вкус на пикня само първите няколко секунди. Дедо, какво е клитор? Трябваше да ме питаш, вчера отговора ми беше на езика. Баща ти крадец ли е? Не, защо? Откраднал е звездите и ги е сложил в твоите очи. Дядо, какво искаш за рождения си ден? Да не ми държи никой сметка, нито за ракията, нито за курвите.